Втората световна война и България 1939-1945. Трудният избор и неговите последици. След Първата световна война България в сянката на Ньой. Когато през 1919 година в парижкото предградие Ньой е подписан мирният договор, България се оказва сред най-тежко наказаните страни. Договорът е възприят като втора национална катастрофа. Първата е резултатът от Междусъюзническата война 1913 година. Клаузите са унизителни и оставят дълбоки рани. България губи територии. Южна Добруджа остава в Румъния. Западните покрайнини са предадени на новото кралство на сърби, хървати и словенци. Беломорска Тракия е дадена на Гърция. Армията е сведена до 20 000 души, без право на модерно въоръжение. Наложени са тежки финансови репарации. Българският народ приема договора като национално унижение. В описанието и коментарите ще намерите линк към пълната статия. Абонирайте се за канала.